Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Новите случаи на коронавирус у нас за изминалото денонощие са 3899 при направени 10311 теста. Това означава, че 37,7% от изследваните са заразени. В болници са 5878 души. Броят на пациентите в интензивни отделения – 344. Излекуваните за последното денонощие са 847 души. Починали са 119. Още за статистиката и числата, които стоят зад нея, малко по-късно и в деня започва. Лидерите на Евросъюза не можаха да блокират 7-годишния бюджет на общността. Видеоконферентна връзка събра лидерите на държавите от Европейския съюз. Темите – пандемията от COVID-19 и кризата с многогодишния бюджет на Европейския съюз, след като Полша и Унгария наложиха вето върху него заради обвързването на евросредствата с върховенството на закона. В крайна сметка, те само представиха аргументите си. Германия ще се опита да постигне компромис. Брюксел очаква национални планове за вакцинацията. Обмисля се как да се премине към отслабване на мерките в различните държави, за да няма дисбаланс. Тероризмът ще бъде основна тема на следващата среща в началото на декември. България се присъединила, така както и в предишното ми участие в съвета, когато беше в Брюксел, последния наживо, към 25-те държави, които считаме, че върховенството на закона е с такава тежест, че да бъде обвързан с европейските фондове. Втората тема, COVID-19, също изключително важна. Ново предложение за Европейски здравен съюз. Точно това, което си спомняте, говорихме, за да сме заедно срещу здравните кризи, защото не само COVID-19 ще бъде, аз съм убеден, че следващите години ние трябва да преодоляваме подобни. Изключително важно е да се обсъди и ще обсъдим днес общия подход за вакцинацията. Начина по който да става реда, за да бъде синхронизиран вида на ваксини, вида на лекарства и всички заедно, солидарно, не само участваме в плащането на ваксините, но и по начина по който да бъдат справедливо разпределени. По темата за тероризма. Обявяваме солидарност с Франция и Австрия. Никога няма да отстъпим от защитата на нашите ценности и нашите свободи. И ще продължим да се борим срещу идеологията на омраза, включително разпространявана в интернет. За нас е важно да следим онлайн платформите. Ще разглеждаме този въпрос през декември. Очакваме и предложение от Европейската комисия. В Дания отнес падат ограниченията в районите с ферми с норки. Според здравните служби в скандинавската страна, мутиралият щам, който беше открит в бозайниците от този вид, вече е изчезнал. При операцията, която започна преди две седмици, са били унищожени около 17 милиона норки. Премиерът назначи нов министър на земеделието, след като досегашния подаде оставка. Той беше подложен на остри критики, че е предприел радикални мерки, без да има необходимото законодателство за избиването на норките. С 25% са паднали продажбите на новото божоле. Всяка година пристигането на новата реколта от първото червено вино за сезона е повод за масови празненства. Сега обаче, заради затворените ресторанти и барове, наздравиците с божоле бяха виртуални, наложи се и сомилиерите да дегустират онлайн. Още проверена информация може да намерите на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А както разбрахте, една от основните ми теми днес ще бъде именно какво ще бъде и времето. Разбрахме, че зимата може би вече ще напомня за себе си, за това обаче след малко сега времето днес, Павлет. Добро утро, точно така. Вече все по-зимно ще става времето навън, особено през тези почивни дни, когато, както вече споменахме, утре очакваме и сняг, а в неделя и понеделник сутрешните температури в повечето райони ще бъдат отрицателни. А дали и сега има ниски температури, вижте в прогнозата.